кратко видео за кафенци в Южна Африка. Това реално е фабрика, на която комина продължава нагоре. Пекарна е и още печат кафето. Продължава до ден днешен на биодизел. Тук имаш различните блендове и е спечелило кафе на годината за 2019 или 2020 година. Нещо скандално, в смисъл и като вкус, уникални блендове, те си ги гледат, някои се купуват, продължава и да работи като фабрика, което е впечатляващо. Тук можеш да си купиш и съм си взел 2 бленда, такива. True Coffee, може да го чекнете и аз станах като инфлуенсър. Да го проверите онлайн, те са заради това после ми дадат 1000 евро. Така че да, проверете го.